Започват бюти новините. Познахте ли коя е тази жена? Да, това е Лейди Гага. Но този път всички говорят не само за изпълнението й с Bad Bunny, а за грима й. По време на шоуто и по времето, оглавено с Bad Bunny, Гага направи изненадваща поява. Тя беше с синя рокля на луар, в нюанс вдъхновен от знамето на пуерториканската независимост, и корсаж с Флор де Мада, националното цвете на Пуерто Рико. Но символиката не спря до тук. Устните й, маникюрът й бяха в ярко червено, същия тон като цветето. Цялата визия беше внимателно координиран жест към културата и идентичността на острова. Червилото от нейният бранд House Labs, създаден заедно с гримьорката Сара Тано, и скоро ще се завръща на пазара. Но при Гага червеното червило никога не е било просто цвят. Още от началото на кариерата си тя използва грима си като източник на сила и увереност, като постепенно превръща червеното червило в свой виртуален подпис. Именно желанието й да контролира изцяло сценичния си образ я води до създаването на нейният собствен бранд през 2019 година. Защото за нея гримът не е средство за прикриване, а начин за изразяване и разказване на история. И точно на сцената на Супер Бол, гледана от милиони, точният избор няма как да е случайен. И сега нека ви питам, имате ли цвят, който ви свързва с нещо по-голямо от самите вас? Напишете ми в коментарите.